Имах с вас, че сте пич. Сам решите с много неща да се борите, но сам няма да успеете. Ако вие не обърнете внимание на вашите хора по места, които идват само да си вземат постове и меките кресла, и лачаните обувки, и геловете по главите, нищо хубаво няма да досе на вашата партия, тези вашите. Рано или късно народът ще скочи и то парламент ще бъде разбит рано или късно. Рано или късно. Това е моята молба към вас. Слезте долу при обикновените хора. Отворете хладилниците си на хората. Няма какво да ядат. До там стигнаха нещата, че няма на къде. Няма на къде, каза ви. Ако нещо стане, първия, ще взема децата. Аз, жена ми, ще се запаля в София. Това не е живот. Бъдеще за внуци аз не мога да направя. Ако може някой да ми даде съвет, да дойде да каже какво да правя. И не само аз. Цялата Свиленградска община, цялата Хасковска област, Сатовча, Северна България, Каолиново, Шуменско. Идете вижте. Не да говорим за етническо напрежение. Няма етническо напрежение. Етническо напрежение е когато никой не работи, а получава социални помощи. Аз работя и си плащам и отгоре на това съм рекетиран от държавата. Защо? Какво изкарвам аз? Забогатях. Елате, фирми, елате ма, проверете ма от главата до петите. 100 години назад ма варете, ако искате. Това не е живот за живеене. Ако мислите, че живеем живот, това е чиста порнография. Това е мъка, селска мъка. И щом гражданите взе да се мъчат, гражданите. Виждате, ние сме тук в България, не мога да ида да се закарам внучето или да годата на морето 2 дена. А бачка ми като идиоти тук.